Нещо много интересно предстои сега. Закуска в библиотека. Детския и средношколски отдел на регионалната библиотека Пенчо Славейкова Варна отново посреща младите си читатели и родителите им с кът за закуска с кафе и чай. Тази инициатива се организира за втора поредна година, наречена е закуска в библиотеката и се провежда в събота. Време за споделени теми и семейно четене. Този кът ще разгледаме сега заедно с Дани Цекова. Дани, здравей! Чайче ли пиеш? Здравей, Мариана, знаеш, че на мен се падат все такива интересни теми, да, с чай или кафе с кауза. Според мен е по-хубаво към този момент на деня чай, а пък за родителите може би утре по-малко кафе. Здравейте, казвам в ефира на госпожа Калчева. Кажете ни, много интересна инициатива, за коя година, към кого е насочена и защо трябва родителите и децата да са заедно, ето на едно такова прекрасно място, един такъв кът. Здравейте! Инициативата е за втора година, втори сезон при нас. Тя е насочена изцяло към семейства, родители с деца. Разбира се, приемаме и баби и дядовци. Идеята е родителите с децата да прекарат време заедно. Ние ги каним всяка събота през есенно-зимния сезон да дойдат при нас от 10 часа до 12, да рисуват, да редят пъзели, да пият чай, да закусят, да прекарат 2 часа с децата си, като им осигуряваме една много приятна обстановка. Заедно с тях ще бъде библиотекар, който ще чете приказки, ще помага в пъзелите, ще помага в оцветяването на книжките и ще насочва децата към това, което те искат да правят при нас в библиотеката. Това е за втора поредна година. Има ли интерес? Миналата година всъщност имаше огромен интерес. Това пространство тук се беше оказало много мъничко, като дядовата ръкавичка. Точно така. Интересът е много голям. Варна е голям град. Залата, в която сме, е малка. Надяваме се все пак строежа на нашата нова библиотека да стартира и варненските деца и тяхните родители да имат едно подобаващо за тях пространство, където да могат да прекарват време заедно. Библиотеката е готова да положи всякакви усилия, но не можем да излезем извън даденостите на сградата. И точно затова не може да има такива срещи в недели, а само в събота, когато работите. Към деца от каква до каква възраст? От малки, големи, по-големи или как? Миналата година имаше и бебета. Така подходяща е инициативата от 1 година нагоре до около 3-4 клас максимум. След това децата искат малко по друг начин вече да бъдат забавлявани, не точно да рисуват и да редат пъзели. Така че приемаме всякакви деца, дори и тези, които ползват. Още бебетата при нас има възможност да дойдат. Хубаво е, за да бъдем полезни, да кажем какво се изисква. Изисква ли се нещо от родителите, които водят тук децата си? Не се изисква нищо за тези, които искат да ни посетят в събота. Няма изисквания да имат абонамент. От нас е чая и кафето, от тях са закуските и сандвичите за тяхните деца. И добро настроение. Сега, хубаво е, заповядайте вие при нас да се представите и да ни кажете доколко всъщност такива инициативи, вие ходите по детски градини, учите се заедно с децата, че е хубаво да се чете. Доколко е важно децата да знаят, че наистина е хубаво да се чете, да могат да развиват въображението си. Голяма част от тях не могат да си представят вече това, което четат. Много е важно. И личния пример от нас, библиотекарите, от родителите, от учителите е от изключително значение, защото когато децата виждат, че ние държим книга и обичаме това занимание, те съвсем съзнателно започват да ни имитират и когато им проявят интерес, ние просто го подкрепяме под всяка една форма. Госпожо Калчева, доколко така виждате, че родителите всъщност интересът е голям? Аз бих казала смело, че едно такова място, може би ще се съгласите с мен, Мариана и ти, че това е една алтернатива на моловете или на местата, където зимата се чудят децата къде да бъдат, но там децата са зад една мрежа, изолирани от родителите. Доколко е важно да са заедно? Според нас контакта дете-родител
е изключително важен, защото по този начин детето споделя емоции и преживяване с родителя. Благодаря. Утре от 10 часа. Мариана, това, което можем да ти кажем, ето, това е една хубава книжка. Дано децата ето така да не надничат, а да влизат смело тук като Питър Пан и да вярват в детското в себе си. Да, много хубави инициативи правят българските библиотеки вече, така че да отварят се към читателите и към читателите от всякакви възрасти, както виждате. Дани, благодаря ти за това пряко включване.